Не мисля, че имаме такъв проблем. Нашите договори са си договори, така че това не е функция на, на Гърция, дали ще реши да плаща или не в рубли, но това, което бях уверен и от комисията, както чухте вчера, и от Германия, между другото, всички излизат с ясна позиция, че плащанията ще бъдат в нормалната валута, плюс декларацията, че това плащане е извършено. Аз не мисля, че руската държава може да си позволи да загуби целия Европейски съюз. Това, че България направи тази твърда първа крачка, мисля, че помогна на целия съюз сега да вземе същата твърда позиция. Лично получих така поздравления за нашата позиция от самото начало, от много от европейските лидери. Така че аз лично не се притеснявам по тази тема. По отношение на ГЕРБ няма какво да ги коментираме. Те непрекъснато се опитват да вкарват някакви фалшиви новини. Видяхме, че след този безпрецедентен пакет, който българското правителство направи с плана срещу инфлацията, и то даже не са мерки, аз би го нарекал план срещу инфлацията. Преди това беше с къде е плана, сега като плана дойде, бил проинфлационен. Нали, тези хора имат само една единствена цел в този момент, е да се опитват да вкарват напрежение и изкуствено да подклаждат някакви страсти, които според мен са абсолютно неоснователни. Еврокомисарът по разширяването каза, че очаква България да даде зелена светлина за Северна Македония до дни. Вие вчера поехте ли такъв ангажимент? Много е ясно, трябва да се каже, че аз като премиер не поемам никакви ангажименти самостоятелно. Ако нещо ще се случва по тази тема, то първо трябва да бъде на базата на Министерството на външните работи, то да уведоми правителството, да минем през коалиционен съвет, да се вземе решение на коалиционен съвет, да влезем в парламента, там да се реши и тогава може да се поемат ангажименти. Така че процедурата е много ясна. Много пъти искам така ясно да изясня, защото това е така другата фалшива новина. Премиера имал някакви самостоятелни договорки. Не, процесът е ясен. Външно министерство, коалиционен съвет, парламент, нали, правителство, парламент, позиция. Така че така ще бъдат стъпките, които ще бъдат следвани. Кога се очаква да седнете на масата с представители на бензиностанциите, за да уточните кога, как и точно ще се случи отстъпката от 25 стотинки? В момента Министерството на финансите е в комуникация с тях, така че очакваме съвсем скоро да имаме ясна процедура как това ще се случи по най-ефективния начин за тях. Предпоследно издание говорите за три пункта, въпрос, по които Путин изнудва България и Полша. Не, аз исках да кажа трите причини защо това се е направило. Ами със сигурност огромна причина беше, и той много така би се радвал, ако България беше приела неговите условия от една страна, защото това би показало, че първата държава от страна членка вече се е подала на това извиване на ръце. Това му беше първата задача. Другото като цяло, може би, беше, че ако не се подаде и цените се качат много на газа, българското правителство да падне. Това също би дало много лош сигнал към другите европейски страни. За наша радост, нито едно от двете се случи, така че показахме ясна позиция по този въпрос и ще продължаваме да отстояваме български интерес. Ние не сме срещу някой, но ние сме за спазване на договорните отношения и никой едностранно не може да си претендира някакви условия, които са извън договорни. Ако го допуснем това един път, ще го допуснем това всеки път, а българското правителство в този си състав няма намерение да се подава на чужди натиск.